Дали сте задоволни от обувките, ще ги носите? Да. Имахте жулеви, така ли? Да. Сега? Не само жулеви, имаше болки в зглобовете. Възглобовите, сега... Сега съм отморена, мислам, така се усекам како... Знаеш колко имам сила. Не можем да кажем и не можем да опишем. Ги носиш веќе един ден, сега той е Един вториот ден. ден. Сега Вториот повторно ден, от град доаѓаш, нали така? Да. Имаш изпечачи на колко? По 5 км и 5 назад сега ще ги одиш. Да. Може би повече от 5 ове направици имаш. И сега от овде до дома, още 5 км, значи около 12 км ги изпешачи днеска. А вчера толкова пешачи, така ли? Болеше ме кичмата, Така. да ви кажем, беше уморена, то нямам зборови колко умор имаш. А сега е добро. А сега мислам сила имам Супер. и да старам да И тепам. сега, значи, сакате да нарачите още един пар обувки, така, за пешчени сандали, така, вид на сандали. За дома влечки, нели веќе направивме ортопедски, сега овие обувките, нели ще ги носиш, да? ги сменам. Така. И Много ми е супер. удобно. Добро. Защото ми се криви нозата. Добро, но- мило ни е. И така, ќе направим, значи, скроз да бидеш, Много срекня. да, така. Срекна съм много. Да. А вака беше Мило ни е. уморена, оттепана и се налутена, да Така. кажем най-искрено. Значи ви благодарим от довербата. Да. Ще имате доверба. Тоа ще ти го ветивме, значи го изпълнихме, а ти благодариме. Тоа ще имаш доверба, значи да оставиш во наши раце и ќе направиме се, значи да биде уште по-добро. Само здравие нека биде. Така. Убав ден да имате. И вие. Така, И благодарам. Айде.